Що са го кръси така? Чакай. Стрипър мистер Найс Лилипутър. Смарт целта ми е в следващите 3 месеца да изкарам 17 830 лева. Айде пак конкретните числа се завърнаха. Тим Грандпа! Ямаха MT-07. Заповядай. Много смешно потичваше към буклука. Здравейте, дами и господа. О, тук мирише на война. Човек, защо? Тук има животни. Ясно, тук по принцип се помещават животни. Не ги виждаш, но там сме виждали О, причина на смъртите уфа. Даже изобщо, what the fuck. Наторяват се. Да, и пред ксиор наскоро наторяваха и беше отвратително. Всеки път като изляза и съм като какво хубаво време, правя 2 крачки и съм като Ударно интро. Идеята беше да не е това, но допуснах следната грешка. Телефонът ми се закачи за колата и в резултат на това няма звук. Затова в момента мога да направя асистентка да снима с нейния телефон, който така или иначе снима по-добре. Ми супирър просто. Да. Днес ще тренираме с нея. Тя ще прави долна част и бицепс. Защото вчера не прави бицепс. Някакви лостечиски работи. Също така тръгнах да обяснявам как в последно време някакси нямах някаква конкретна цел, към която да се стремя и се лутах наляво надясно. Прескачах от проект на проект. Това надали се чува добре. Нещото, което ме извади от това състояние, беше факта, че сървъра ми издаде багажа. На този сървър се помещаваха абсолютно всички мои проекти. Тоест в момента, тъй като той е в сервиза, никой от проектите ми не е онлайн. MySkills, кажи речи, освен ако не седна да се занимавам с това, е перманентно унищожен. Защото след като влязохме в продъкшън, аз направих доста промени, които бяха много малки промени. Те се натрупваха леко, но проблема е, че никой от тях я няма във вършен контрола. Тоест версията, която аз имам в GitHub, е примерно 3 месеца преди да публикувам проекта. Следователно, нищо го няма. Нищо. Накрая са отворили пътя там. MySkills няма и да занимавам много го правя. Най-вероятно мога, ако искам, ама не ми се занимава. Можеш да видиш защо в видеото, което публикувах предходната седмица, в което обяснявам за 7 урока, които извлякох от MySkills, плюс 3 технически бонус. Какво друго? Бикини блок ще да по дяволите. Него мога да го правя и него ще го оправя, само да ми върнат сървъра работещ. Новия проект, който започнах, имам всички код за него. Ако ми се занимава, ще го продължа, ако ли не. Но защо беше хубаво това, че сървърът ми издаде багажа? Показа ми, че нещата могат да станат доста по-зле и могат да станат доста по-зле рязко. И ме изкара от това състояние на лутане. Накараме по-съсредоточено да мисля относно какво трябва да направя, за да постигна финалната цел, която обаче изобщо не е конкретна и не е смарт цел. Смарт целта ми в момента е следната. Първо ще я покажа някъде на екрана какво представлява смарт цел за тези от вас, които не знаят. Смарт целта ми е в следващите 3 месеца да изкарам 17 830 лева. Айде пак конкретните числа се завърнаха. Сега ще го разкостя, това ще видиш какво се съдържа в тези 17 830 лева. Така, на първо място Yamaha MT-07 2025 година. Този мотор, версията, която аз искам да си купя, Мале колко се клатим? Струва 16 830 лева. Аз вече имам каска, имам ръкавици. Затова от екипировката ми остават само и единствено яке за мотор, обувки за мотор и панталон за мотор. Моето дънки с нагъзник. Какво ви се смееш? Искаш да падна от мотора и да умра ли? Не, ти и на коленки ще си сложиш. Не, той панталоните ми и на лакърници. По принцип, якето и панталоните имат подсилвания в зоните, които са най-опасни, като паднеш. Допълнително. Да, там какво се пада? Примерно 500 лева за якето, 300 лева за панталона, 200 лева за обувките и за да е лесно за сметките, така съм ги закръглил, че да стане 1000, т.е. 17 830.
Но, проблемът е следният. Аз някъде около 9000 лева ще изкарам от работата си парт-тайм като програмист и парт-тайм работата си като разносвач на храна. От тези две неща около 9000 лева ще ми изкарат. Проблемът е, че ние не се стремим да изкараме 17 830 лева. Ние се стремим да добавим 17 830 лева към вече наличните ми пари. Аз, разбира се, никога не бих се анулирал. Затова аз имам си инвестиции, имам си всичко. Да искам on top на това, което вече имам, да добавя 17 830. Тоест трябва да изчислим и разходите. Разходите какви са? Около 2500 лева на месец бих казал, че са ми разходите. Което значи, че за тия 3 месеца 7500 ще заминат. Тоест оставаме само с 1500 плюс от работите. Което значи, че някаква бизнес авантюра трябва да ни помогне да изплуваме. Та, когато сървърът ми издаде багажа, аз започнах сериозно да се подготвям за Web3 аудитинг. Това и преди го бях започнал, но така не навлязох в сферата, просто придобих някакви знания, които не употребих. Та сега си припомням, научавам нови неща и даже вече в момента започнах да участвам в някакви одити, които нямам много високи очаквания за тях, но те така или иначе, когато вече съм готов, ще са изтекли. Та в най-добрия случай ще изкарам нещо, в най-лош случай нищо няма да излезе оттам. Та, това нещо обаче, проблемът му е, че резултатите идват малко бавно. Тоест, ако аз сега направя одит, в който, да кажем, намеря много важни проблеми със сигурността на дадения проект, резултатите ще излязат доста по-късно. По-малко от месец-два не очаквам да отнеме. Това означава, че аз ще знам дали съм изкарал пари от одитите, които правя сега, в които казвам, че не съм уверен, чак след 2 месеца. Факт е, че тия одити, ако си се справил добре, могат да ти изкарат и стотици хиляди евро. Ама аз не участвам в такъв одит, в който участвам в момента. Общия прайс пул е 60 000 евро. Има един друг, който в момента е 28 000 евро. Това е план. Това нещо със сигурност в момента ще почне да ми изкарва пари. Доста бързо напредвам там. Уча доста. По цял ден, кажи речи, по това. Искаш ли да говорим докато ходим, да е по-динамично? Че тук от 6 минути ти снимам единия профил, нищо не се променя. Имаш право, трябва да ми снимаш левия профил, защото той е по-красив. Някакво трябва да си купя кола с десен волан, така че ти да се намираш вляво от мен. Знаеш ли това колко е дезориентиращо? Но аз съм се возила. Ще снимаш левия ми профил. Просто нека снимаме докато вървим, да. Да. Едно нещо, с което в момента съм започнал да се занимавам, това е криптоаудитинга. Това не е криптоаудитинг, Web3 аудитинг. Това е много доходоносно, обаче аз все още Това най-де по-далеч от мен, че изглежда по-добре. Обаче все още съм начинаещ и имам доста за учене. Внимай да не се блъснеш тук. Мила моя фотография, къде видеография. И резултатите от такива одити излизат много бавно, примерно 2-3 месеца. Което значи, че аз ако сега направя одит, при положение, че още съм начинаещ, чак към края на предизвикателството ще излязат резултатите. Аз от настоящите одити я изкарам нещо, я не изкарам нищо. Добре, снимаме във фитнеса. Не стигаше току-що и направих този невероятен сетъп и донесох лост, а тя ме шамари. Ето вижте погава. Не беше зле. Аз униформата. Прави се на ударена. Преди малко беше хванал, ето това нещо щеше да ме налага с него. Измисляш си буквално. Газлайтва. Добре, знам какво значи става дума. Тази манипулаторка. Буквално никога не съм те манипулирала пред живота си. Това не мислите ли, че е много близо?
Оп. Да. Ега ти пише експертните. Кратко обобщение. Искам да си купя мотор, обаче не искам нито да си вадя парите от крипто, нито да си нарушавам emergency фънда. Затова започваме да спестяваме за него от нулата. 3 месеца за това имаме, за да изкараме 18 330 лева и не просто да ги изкараме, да спестим толкова, което значи да изкараме нещо от типа на 7500 отгоре. И да, ако имате идеи за някакви get rich quick схеми, които работят, давайте насам. Много съм съгласен да бъда, например, стриптизьор. Нямам проблеми с това. Единствените неща, които пускай се тогава. Единствените неща, които не бих правил, са не бих убивал и не бих правил неща, които биха довели до смъртта на някого. Не искам да крада и не искам да се занимавам с сексуални дейности от типа на проституция. Бих бил порнозвезда, ама Габи не иска да влиза в индустрията. Разбира се, че не иска. А пък аз не желая да изневерявам, затова няма да започна без нея. Тъй че единственият случай, в който започваме заедно, това е тя да се навие. Не. Но това няма да се случи. И предполагам, че и там растежа не е толкова бърз. Ще отнеме повече време, така че да, помислете за нещо, за което ще си изкарват бързи пари. Не големи, просто бързи, колкото да покрият една Yamaha MT-07. Адиос! Бай! Та, нали говорихме преди секунда за това, че съм склонен да стана стриптизьор. И Габи в действителност отвори няколко сайтове, които предлагат мейл стриптиз, да види какви са тарифите. Просто for fun. Просто for fun. И първо, минималната тарифа без travel expenses е 180 евро. И това е 15-минутен танц и снимки. После снимки. И след това, има някакви комични... часово е 750 евро. Плюс 300 евро на... На всеки екстра час. Да, и първият час това е 750. максимум 12 човека. Да, и трябва да има по-малко от 12 души там. Вау! И започнахме да разгледаме един от сайтовете, да разглеждаме на един от сайтовете моделите. И това с всички се поздравят мен и после викам, ето този не. Той е fucking... Защо са го кръси така? Стрипър Чакай. Стрипър мистер Найс Лилипутър. Стрипър мистер Найс Лилипутър. Това е букет, човек. Я покажи и другите му снимки. Така. О. His show is full of humor and flair, can be booked from 350 евро, excluding travel expenses from Rotterdam. О, не. Guys. Габи е впечатлена. Guys. Така, какво казваш, искаш да отида? Team Grandpa! Така, какво казваш, искаш да отида да се обуча и после да ти правя стриптиз безплатно, така ли? Така, значи, какво включва стриптиза? От 15 до 20 минути. Sensual dance moves, large blobs of body oil and the most exciting attributes. Of course, we don't want to reveal too much, but if you're really curious about how male striptease works, you can find a video here. Я да видим видеото. Вече знам какво ще е заглавието. Стриптизьор на мотор. Марин стрипър хурен. Okay. Ти се справиш по-добре. После ще съм брутално кринжнал, но понеже съм си прибрал 170 евро за 15 минути. И то те са всичките някакви лелки, като ги гледам. Ще пипат плочките. Ти имаш ли проблем с това? Не, ако някакви после баби. ще ми изкараш на хубава вечеря, нямам проблем с това. И ще ти направя стриптиз даже после. Да.
Така че go hustle. Go hustle. Буквално дори не трябва да правиш толкова много. Да, ти буквално просто трябва да се закачаш с лелки. Да, и виж, той дори не е ревюнал толкова много. Да, той си показва само плочките и я отнесе на някъде. Ами. What does our stripper need? Какво? He needs a few things. Слушам. It is nice if he can change his clothes in a quiet room on arrival, although an empty hallway is also fine. It is Ама това не е за какво търсят, това е Да. какво се нуждае стриптизьора им, като, за да може да предостави качествена услуга. Няма ли apply form? Ами не знам, чакай. Arrange. Това е много интересно. А не, ти има преди, че те няма да взема 170 евро, но то започва от 170 евро, ама те най-вероятно започва взимат от по-голямата 160. част. И остатъка е за теб, ама. Въпросът е, тук имаш ли твърда надница и комисионна на база на перформанс? Или е само за колкото те букнат? I had to be a stripper. How do I become a stripper? Very easy. Are you a cheerful, fun, social, beautiful and reliable person and you like to entertain our customers in a slightly erotic way? Then all you have to do is leave your details with us along with some of your most beautiful photos. Аз мога да те снимам с фотоапарат О, и да. жестинки, дето Габи си е взела Каролина ли професионален. се казваше? Каролина, да, приятелката на Митя. Да, дето ти Каролина. ги беше направил така хубави също. На... Да, на борките. This information is of course treated strictly confidentially, so nothing will be shared. When you have signed up to become a stripper, we will always contact you as soon as possible. О, да, Is the да. stripper vacancy written on your body? If you like a healthy dose of tension and humor, working as a stripper is especially fun because you always end up in a cozy and excited atmosphere. Cozy and excited. Аз You are мисля. often the highlight of the evening at the bachelor party, ladies' night, birthday, or other occasion. Do you like to entertain people and are you not afraid to show yourself? Then the vacancy as a stripper is really written on your body. It's important that you are in possession of a driver's license and a car. This is really a must. Защото трябва да драйваш. Be a stripper without experience. Even if you don't have much experience yet, you can just become a female or male stripper at Strip Stars. You then just go with one of our experienced strippers the first few times. They teach you to become a really good stripper. For example, they tell you which strip acts are best liked, which dance moves always do well, and which music is extremely suitable. Габи Making обаче the си show тръгва. a great success. The Strip Stars team will help you become a good, sexy and reliable stripper. Ето, how much do you earn? Така. The salary is very attractive, especially when you consider how little time you spend on it. How much you earn depends a little bit on your experience, yet even as a beginner stripper, you already earn a very nice salary. Пише ли колко е или Each само? show lasts about 15 minutes, and in that time you quickly earn many tens of euros. Imagine giving several such shows in one night. Your travel expenses will also be reimbursed. Being a stripper can just provide a very nice income. Ма не се казва нищо Sign дали up, е... okay. Нали, току-що разбрах, че може да изкараш десетки евро на час. На 15 минути. На 15 минути, добре. Но не разбрах следното. Има ли някаква базова надница или не? Или то зависи само... Те ще ми осигуряват ли такива шоута? Също така. Или аз трябва да се промотирам сам и просто да Не нося знам. техния бранд. Макар че те казаха в началото, че трябва В в началото ще първите ходиш няколко пъти с да друг, ходя с да. опитните. Аз ако с опитните задължително деля с тях. Да. Представяш ли си? Ти бързо ще се изкачиш. Ето, направо мога да те сайнапна. не! Против линка, да ме сайна пай. Васил. Place of residence. НСХД. Имейл. Васко. Първо. 2001. И пета. И пета. Имаше и 2001. И първа... И пета at Gmail ли? Да. Та имам няколко, те са десетки. Enter your experience here. Програмист. Model. Модел. Аз не съм бил модел. Ама те ще ми поискат доказателства. О, хубаво. Макар че ще пратя просто на Каролина страницата. Няма някакви снимки на теб. Има една моя останала там, май. Не съм сигурен. Аз ще те наштракам. Те като експириенс, просто ще ти искат портфолио. Ще те наштракаме без тениска. A little modeling experience. Инфлуенсър. Мога да покажа TikTok страница. Date of birth. Пиши ме и инфлуенсър.
A little modeling experience, appetite influencer.